Връщаме се обратно след паузата, която направихме. При мен са Иван и Андрей. Андрей има рожден ден. Тортата я минахме в началото на предаването. Забравихме да сложим пиене. Трябва да има пиене. Така че ако искаш, налей. Но всъщност, за да налееш, ето ти ръкавици. Това съм много грешният човек. Това съм с изключително лоша координация. Той обаче е много сръчен за разлика от мен. Аз мога да ти кажа, че този килим никога не сме го прали и е време. Така че ако искаш да... Аз мога да ти кажа, че преди... Нещо, сега е твой шанс. Преди 19 години бяхме тук. Това няма се получи, знаеш. Но аз просто, тъй като съм много изпълнителен гост... От най-добрите сте, между другото. Да, ти сложа това. Преди 19 години бяхме гости на твоя предшественик тук в това студио. Колко години? 18-19 години, не знам. И по това време ние така доста... Как 19 години? 18 години, да. Толкова сте стари, да. Да, по това време бяхме известни с факта, че така се забавляваме сериозно нощем. За мен ще трябва за тебе, да, защото аз имам и ядки, ако искате. Не, тия ръкавици не са за нищо друго, за предпазни средства. Да, да, да. И той... Той ни предложи да пинем. Да. Пихме заедно така по време на шоуто, в резултат на което в края на шоуто ние си бяхме окей, а той беше много пиян. Интересно е, че той нямаше ескалатор тогава, Славито, а имаше едни стълби, по които трябваше да слиза и да се качва. И той на другия ден ни видя в нюзрум и каза: пичове, не знам какво направихме с всички тия водки, но аз в края на шоуто не си се качих по стълбите, а си излязох отстрани. Заради което трябва да напомня отново класиката, в която винаги цитираме нашия приятел Бобо полицая: за да са ръцете ловки, трябва тренировки. Това се отнася и до пиенето, отнася и до отварянето на шишета. Това не... Дай ти го държа. Да, подръж ми го, моля. Чакай, че... Държиш ли ми го здраво? Готово? Вие се справяте много... Ето това е работа в екип. Ето това е защо. Не, бе, няма... Защо вие 20 години работите за това? Нали, идеята е да сипя. Вие сте един организм. Кадъра. Вие мислите ли заедно понякога? Довършвате ли си? Да, еднакво не мислиме, да. Сега какво правим? Сега, нали ми? Сега ще стане страшно. Нико, ти ще пиеш едно? Ще пие едно. То това е съвсем полезен биосок, защото Иване, знам, че ти алкохол не пиеш вече. Да. Което е похвално. Колко време стана? Дай третата. Няма стане. Сега ще изпусна. Не пия вече 10 години. Знаеш какво ми прави добро впечатление с моето непиене? Че на времето можех да ти кажа всеки месец, ден, час, минута и секунда. Примерно да ти кажа вече 2 години, 8 месеца, 12 седмици и не знам си какво си. Не пиеш, но да. Сега. А сега вече нямам проблем с това и... Всъщност трябваше да пием с ръкавиците. Ето аз ще пия с ръкавиците. Това е политически коректно. На здраве. Ама на мен е аз много... ще пия с ръкавиците. Много ме е яд. С ръкавиците ли трябваш? Това е навика от старите години. О, това е много приятно. Чайче. За съжаление, това не е алкохол. Студен чай. Огромно съжаление. Да. Знам, Иван, какво щеше да прави, ако не правеше това, което е в момента? Той щеше да бъде актьор. Ти какво щеше да правиш? Мисля, че аз от 12-13 годишен, от първите ми попадания в телевизия, исках да се занимавам с телевизия и всъщност правя това, което исках да правя. Но ако не го правеш, имаш ли представа къде щеше да завършиш сега на 41? Ако не се занимавах с телевизия? Да. Най-вероятно щях да пиша. Аз пиша добре, за съжаление ме мързи да го правя по-настоящем. Имаме едно видео с теб, Иване, за да подкрепим това твоите... Това ще бъде странно. Твоите... Е, ми то... Малко ли неща... За това сме дошли в крайна се случвали. Едно да. Видео, което да покаже всъщност твоята актьорска кариера. Тя... Много сериозна. Да видим. Колеги, пуснете го това видео, хайде. Защо мравката наричаш турчето Диди Дърти Мързела? Ваню? Нико. Мисля си. Че... Защото... Архивите говорят, участието на Иван Христов. Тука си на колко години? Много ти благодаря за това. Върнахте ме много назад. 5 или 6. И? Още преди първи клас. Това беше идеята в класната стая, че още не можех да чета. И питаше ме другарката нещо и аз отговарях, не помня какво, но беше това един филм на Иван Ничев.
велосипедистът и беше много приятно. Това беше едно незабравимо лято. Абе, бъркам ли се или вие само филми не сте правили? Имало ли филми? В момента, в интерес на истината, нещата, които в момента най-много ни палят, половината от тях са свързани точно с филми. Съни Бич е ясен, сериал. Сериал Съни Бич, да. Да ни е жив и здрав. Да, септември. Ако има някой да направи сериал, да го чака години наред. Да стане супер як. Да е щастлив, че от нищо го е произвел, да стане жесток. И да спре на четвъртия. Това сме ние. Това е най-нормалното. При нас нещата винаги се получават много бавно и много трудно, но стават. Сега имаме идеи за филми, много искаме да направим. Много скоро стартираме и една платформа, която ще предлага възможности за работа и за живот в България. Така че извън телевизията имаме мечти, върху които работим, но да, филм е нещо, което не сме правили за сега. Но вие двамата сте в телевизията, даже отпреди да започнете с блъсък по унази телевизия, която вече няма. Много преди това, смятам, че... Ние сме работили в ден, преди това в демо. И двете ги няма. Преди това има ваше участие. Той е бил водещ на част по всичко. Аз на 15-16 години бях, и това го приключихме, бях последния водещ на едно предаване по БНТ. И можехме да влизаме по дискотеките, той, защото го разпознаваха, беше популярен и казваше, аз вода моя екип и ние. Но всъщност истината е, че той още в ранните ученически години се появяваше по телевизията и го познавах. Ще покажем едно такова видео от ученическите години. Колеги, хайде да му пуснем, за да ги изненадам още един път, Иван и Андрей. Не знам дали... Не, трябва да се разбере, че си болен, защото ти си доден да паеш хората около тебе. Защото знаеш какъв ще бъде ефекта. Аз лично, ако съм болен от спин, никога ще направя всичко възможно да не се разбере. Ще гледам да не рискувам по този начин, в който е сигурно, че мога да заразиш партньора, но по принцип ще крия. Ти си болен от спин, не можеш да отидеш на зъболекар, например. Защото той не знае човек, всичко става. 96-та година. Канал 1. А това беше Косо Караджов. Да. Косо Караджов, който сега е продуцент на новините в BTV. Да, да. Да, той е бил съученик в 22-ро училище. Да. Да, и Косо Токалки го показаха, защото явно бил в публиката, когато ти си казал, че няма да отидеш на заболекар, ако имаш спин. Много беше хитро. Трябва да ти кажа, че Изборът беше едно предаване, което беше първопроходец по отношение на ток-шоу, що се отнася до българския ефир. И Снежана Танасова се справяше прекрасно и ни помогна, в смисъл, на много неща ни научи, защото ние под някаква форма участвахме в екипа на това предаване вече от един момент нататък. Сега почти не съм ходил на заболекар, което звучи малко притеснително, но нямам иначе. Добре го криеш. Да. Много добре го криеш. Наистина, имам много здрави зъби и не съм ходил на заболекар. Почти ние почти. Много ви разхождаме така и с историята и с времето. Да. И позволете ми още един спомен да ви извада, който съм сигурен, че не сте виждали от доста дълго време. Много. Една снимка искам да ви покажа. Хайде, колеги. Това е вашата първа визитка, предполагам. Да. Да. За да направим фирмата си, 99-та година или 2000-та, ние взехме от един наш близък приятел 5000 лева на заем. Купихме си телефон с секретар. Факс. Да, и с факс. Mm-hmm. Направихме си визитки. Това ни отне около 500 лева. С другите 4500 аз си купих хуа. Но после ги върнахме, да. Бизнесменски нюх. Да. Аз искам да разберем, вие знаете ли какво ще стане, ако звънем на този мобилен номер? Аз искам да звънем на този номер. Ми колегите ще звънат от апаратната на 0, то трябва да се добави една цифра, защото така бяха старите телефони. Пе трябва да е 0-3 осмици. Звъни. Чува, нали? Ало, здравейте. Иван търся? Не, грешка имате. Андрей случайно да е там? Ми, не. А това ли е офиса на междинна станция? Не. Ами това е много странно. Аз разполагам с една визитка, на която пише и Андрей Арнудов, Иван Христов, междинна станция. Може ли да ме ориентирате? Ми никаква идея. По принцип на този номер ги търся от 10 години, ма няма. И всеки път казвам, че не са те, ама не знам. Вие сте от репортер, нали така? Репортер съм, да, от една телевизия в Хасково. И ги търся за едно предаване. Да, това номера се е мой от 15 години. Сигурно, ама всеки път ги търсите на този номер, не знам. Колко пъти са ги търсили Иван и Андрей на този номер? Еми, от 10 години поне. От 10 години поне. А вие този номер, да. Кой ги е търсил? Да не е от другата хасковска телевизия? Никаква идея. Всеки път някакви репортери ми звънят и даже получавам SMS, че си Иванов ден и така нататък. И за рождение ни получавам SMS и ви дигам от време на време да ви кажа, че...
не е този номер, така че не знам. Добре, искам само да ви кажа, че ви звъни Николаос Титиридис от вечерното шоу на BTV. До мен са Иван и Андрей. Искате ли да им кажете нещо? Ми не знам какво да им кажа. Поне кой ги е търсил? Да им предадете някакво съобщение, 10 години звънат да ги търсят, се някакво съобщение трябва да имате за тях. Не знам какво да ви кажа. Аз забавлявам от време на време с репортерите, защото някакъв път задавате много странни въпроси. Добре. Ви искате ли да му кажете нещо? Освен да е жив и здрав. Жив и здрав, че приема обаждания. Да е жив и здрав. Извиняваме се, че се налага да ни бъде поневоля секретар. И този номер на нас ни донес успех, дано и на него да му донесе. Златен номер никога не го смените, дори да ви предложат интернет допълнително и мобилен телефон. Никакъв път не съм го смел, защото ми харесва номера като цяло. Хубав е. Да. Хубав е. Това е много смешно. Добре, благодаря ви, господине. Чао. Благодаря и на вас. Хубав ден. Това е много смешно. Аз не знаех, че някой ще дигне на това. Аз даже мислих, че е актьор. И аз началото мислих, че не. Не, това е много смешно. Че дигна и даже са го търсили на този номер. И то 10 години каза, че са го търсили. А преди това кой ли е страдал още? Това е номера на Иван е най-вероятно, защото... Ей, моят, твой е... Ей, да, защото той каза, че Иванов ден също са... Жестоко е това. Добре, и вече преходът е плавен. Ние стигнахме от 99-та година. Вашите ученически години ги минахме всичко и стигаме до сблъсък. Най-накрая. И в крайна сметка. Това ви е най-милата рожба. Сблъсък. Вече ние реално погледнато, 20 години се занимаваме с телевизия. Правили сме десетки предавания. Даже не само в България. Но да, сблъсък си остава най-хубия ни спомен. Заедно с още 2-3 предания, но сблъсък започва всичко и освен това никога повече не си на 20 и няколко години. Никога повече. Но вие пък много така ме накарахте се чувствам добре, защото не знаех, че сте започнали 21 в BTV. Така, че... Когато дойдохме в BTV, бяхме на 21, да. Значи, както казах преди малко, може... Но ти започваш директно от най-якото място. Ние започвахме от неделя 9 сутринта. Имахте Боби Турбот. Но пък ние имахме Боби Турбот. Това е нещо. Аз сега съм сам тук в студиото. Даже Светли от бенда ми го няма и затова съм тъжен. Някоя история да ми разкажете, запомнящата си, която не сте разказвали от сблъсък? Много гости, много... Имаше в 20 години BTV много успешни видеа с вас. По-скоро бихме могли да кажем нещо, което така или иначе казахме скоро в юбилейното предаване, което вие направихте по повод 20 години BTV. Това, което може да кажем, че тогава времената бяха по-чисти, по-невинни и... по-приятни бяха като че ли, защото не бяха толкова регулирани и нямаше такова едно чувство, малко по-солена смешка, ако си направиш, да се чувстваш виновен и че си обидил много хора. И Боби Турбото е еманация на това, че когато зрителите виждат, а те виждаха, че не се прави нищо с лошо чувство, а хуморът е просто хумор, можеше да мине и минаваше и хората го обожаваха и наистина хората ставаха сутринта в неделя и то нашето поколение да ни гледат. Сега са много скупени нещата, много регулирани и на теб ти е много по-трудно в това отношение и на моменти се личи как се мъчиш да правиш смешки, които трябва да са политически коректни. Самия премиер каза, че е скупен. Ние нямахме това проблем на време. Ако това, което правихме в сблъсък в 9 сутринта, сега се направи дори в 11 вечерта, ще има глоба, много сериозни санкции, спиране, просто защото има други регулации, следи се всяка дума, която кажеш, има органи, които са за това. А пък Боби Турбото всяка неделя сутрин правеше активен секс с едно мече. И това някакси минаваше. Може би сега да изглежда тъпо, но тогава много ни забавляваш. Веднъж му спаси живота. Извън Боби Турбото, който е, нали, върховната простотия. Темите, половината от теми на сблъсък, сега просто телевизията нямаше да позволи да ги направим. Зай против жените шофьори. Никакъв шанс. Зай против жените шофьори не е нищо ново. 90-ти паразити ли са българските пенсионери? Да. Това е брутална тема, по която е имало двама души от едната страна, които са защитали тази теза. Нали, че звучи абсурдно, звучи, но звучи и много обидно и заради хиляди причини сега това би било изключено. Искаме ние да направим един сблъсък. Там сме подготвили почти ринг. Представете се, че това е ринг. Дами и господа, здравейте с първия и най-вероятно последен епизод на Патаклома. До мен са Иван и Андрей. Андрей има рожден ден. Сигурно не е имал по-хубав рожден ден през живота си, нали? Благодаря ти. Сега...
Сега, противопоставяме ви на теми, на които вярваме и знаем, че вие сте на противоположни мнения. Ще трябва да защитите вашите тези, но за целта, за да бъде смешно, комично и хумореско, трябва да сложите тези предпазители да. За зъби. Кажи темата и как ще излезе, как ще излезе темата, когато не можем да говорим? Смешно. Ясно. Смешно, след това ще ги свалим. Говорите с тях, да. Ако ги изплюете, изплюете. Така, само да ги видя. Първата тема. За и против ходенето на почивка на българското море. Чакай, не махай. Трябва тях трябва да говориш. О, не мога стане това. За и против ходенето, ние наистина сме на различно мнение. Дали? Да. Шегуваш се. Как? За и против. Айде, ти започни да говориш. Аз не знам той на какво мнение е. Аз обаче смятам, че най-лесният възможен национален спорт е да оплюваме всичко, което е наше. И част от всичко, което се изсипва по българското Черноморие специално, не че няма основание до някъде, е и това. Не смятам, че е готин спорт, защото не сме победители в него, като се упражняваме по плюване на всичко българско. Смятам, че истинският начин да го оправим е да покажем, че не е готино. Показваме, че не е готино, когато вече отиваме извън България и когато нашите в огромната степен на тук резорти и така нататък схванат, че не сме им в кърпа вързани, защото това е нашето море и схванат, че трябва да се борят за нас. Сега забравих какво се случва турист. В предаването по принцип. Идва една маска чисто гола, полугола. Ако искаш се обличиш. И минава с номерче. Ей, много тъпо. Мария, последна Мария. Мария, какво прави? Ами мисля, че забременява. Е, слабо, начин а може не става. Да родил вече, бе. За и против модерния начин на живот. Технологиите. Тук си личи, че в екипа има доста хора, които ни картица. Познават. Да, факт е, че аз съм малко старомоден. Осъзнавам, че техниката ни движи напред, но винаги бих предпочел да изхарча парите в джоба си за пътуване или за преживяване, повече отколкото за техника. И винаги смятам, че в миналите времена имаше повече романтика и да, по някакъв начин съм старомоден. Нямам Фейсбук, нямам Инстаграм. Мисля, че няма и никога да имам. Да не се заричам, но мисля, че няма да имам никога. Така че не съм ултрафен на технологиите. В модерните технологии харесвам дразновението на някой да промени света. Харесвам произведението, някакъв много хубав телефон или някаква много хубава кола, която не отговаря на 100-те вида коли, които до този момент са създадени, или на 100-те вида телефони, които до този момент са създадени. А е дръзване да направи нещо ново. Уважавам модерните технологии, от гледна точка на духа и ума и живота и дразновението на човека, който ги е създал. Никаква пикантност нямаше. Очаквах да се... и може да си гледаш голи мадами винаги, когато пожелаеш. Благодаря ти. Благодаря ти. За това, фраза, има ли трета? Има трета, ама аз щях да ви питам дали някога сте си нанасили непозволени удари вие един на друг. Ама най-вероятно ще кажете, че не сте. Не, обикновено са ни нанасили на нас двамата общо. Случвало се. Сега си мислих преди малко за нас много ни... Ето ще кажа нещо, което никога не си, че не е излизал в национален ефир. Нас много често ни вълнуват неща, които... да кажем, могат да изглеждат не като идеализъм или нещо друго за хората, но за нас са такива. Ние, например, направихме отчаян опит преди година и половина, защото винаги, една обща тема между гърците и българите, Македония ни е изключително важна. Изхабихме много време и усилия за първи път България да има участие в медия в Македония и бяхме много близо до това да имаме национално радио в Македония. Наша си инициатива, с наши си средства. Намерихме си прекрасни консултанти от Западна Европа. Загубихме конкурса там за национално радио от хора, които по принцип не би трябвало да загубим, но това няма значение. Въпросът е, че избираме неща, за които наистина вярваме, че има смисъл да се опитаме да ги променим. И се замислих по това, че вероятно това е причината той да говори за мечтателите, които се опитват да променят света. Аз никога не съм гледал на техниката по този начин, но има неща, които могат да ни карат всеки ден да мечтаем. Ти какво му подари за рождения ден? Тази година нищо. Тази година той ми подари за рождения ден. Едно много хубаво пътуване. Но понеже, разбира се, имам подарък от него, едно хубаво пътуване, защо пък да не дойде карантината и да не мога да се възползвам от нищо, подарък? Нищо, то не е минало. Само да му говоря. Не е минало. Не, не. Ние, нашите подаръци няма давност. Може да си се възползваме по всяко време от тях.
Дет се вика, пожелавам ви дълго творческо дълголетие, многолетие и всичко, което Иван и Андрей ми бяха на гости, дами и господа. Благодаря ви. И ние ти благодарим. Истински ни пали възможността да продължаваме да се опитваме да правим хубави сериали и кино, защото това е един нов свят и виждаме нещо как от нищо се създава и заживява своя живот и това е наистина много вдъхновяващо. Благодаря. Благодаря. Да ходим ли оттам? Едно чукване прави. Да, и ви благодаря. Чао. Чао.